Здравейте, приятели! Показвам ви една голяма двойна къща. Това са де-факто две слепени къщи за продажба, които се намират в един комплекс много близко до Пирингов. Това е частен комплекс. Трябва да кажа, той е без такса поддръжка. Къщите са напълно завършени с АК 16. Имаме си отделни партиди за ток и вода, имаме си собствен трафопост и собствена канализация. След малко ще влезем вътре, ще разкажа повече подробности. Това са две от последните вили, които са почти 99% завършени. Говоря, че просто сега предстои затревяване. Ще покажа съседната къща, също се достроява. Тя също е почти завършена. Ще покажа, това е края на парцела. От тук нагоре се вижда планината, но после като стъпнем на площадката ще ви покажа по-добре. Всички други къщи са напълно завършени, обитаеми и хората си живеят в тях. Значи това са две къщи, пак повтарям. Сега ще влезнем в едната. Тя е напълно обзаведена, напълно завършена. Тук е барбекюто. Имаме шезлонги пред нея. Маса с дивани. Ще ги покажа, може би, после като излезнем отвътре. И това е барбекю. Двора на къщата е ограничен ето до тук. Ще има ограда, когато съседната бъде завършена. Сега ще покажа. Това е въпрос на време. Просто се довършва в момента. Отоплението е на термопомпа въздух-вода. Ето е тук. Тя се вижда. Супер икономична. Работи прекрасно. Това отвън е един гардероб, който е донесен от Австрия. И в момента се ползва за склад. Така че, който иска, може да го ползва или да си направи някакъв тук, да си сложи по-голяма кутия за склад. То вътре има малък склад, но то е по-скоро за дрехи. Сега ще го покажем и него. Това е входът. Вижте, имаме масивна дървена врата с ковано желязо. Сега ще влезем, ще покажем и нея по-близко. Вижте колко добре е изпълнено всичко. Сега влизаме в коридора. Тук имаме качалка за обувки и шкафче. Ще го покажем така. Това тук вляво е място за бойлери, за връзки. Тук имаме огромен бойлер. Ето сега ще го затворя. Да се покаже. Тук в някои от къщите имаме сауна. Само че в случая тук са направили хората складово помещение и пералня. Т.е. пералнята е изнесена в това помещение. Но както казвам, в другите къщи тук се е направила сауна. Ето коридора ще го покажем от тук. Това е портмантото. Имаме сод. Имаме настройки на парното. Сега ще покажем и него. Така се влиза през тази летяща врата. И това е холът. Вижте колко е просторен. Къщата, както казах, е напълно обзаведена. Много приятно, много луксозно. Сега ще покажа всичко подробно. Това е маса за шестима. Мебелите са в стар стил. Както казах, са докарани от Австрия. Не всички. Кухнята е нова. Тя си е от масивно дърво и е изработена току-що. Тя е чисто нова. Ето сега ще покажем отблизо. Тук е вграден хладилникът. Имаме голям хладилник с фризер, мивка, печка, котлон и абсорбер. Както виждате, имаме напълно оборудвана кухня. Къщата, тази част, тя е 110 квадратни метра, чиста площ, като не броим, или както се брои в България отвънка пространства, тераси, веранди и така нататък. Но така е проектирана, че изглежда доста по-голяма. Тук, освен отоплението, което е подово, както каза с термопомпата, имаме отделен радиатор за по-бързо охлаждане или по-бързо затопляне. Ще покажа от тук сега холът. Ето това е летящата врата. Това са стари скринове, както казах, донесени от Австрия. Имаме страхотна камина. Може би ще покажем от другата страна след мъничко. И тук е едната спалня, но нея също след мъничко ще покажем. Това тук е друг скрин с големия телевизор. Това са си стари бутикови мебели, докарани от Австрия. Няма да казвам нищо за гледката. Тя сама по себе си от тук се вижда всичко. Ще разпогледам, като излезем отвън. Ето това е кухнята от друг ъгъл. Ето така я показвам. Вижте колко просторен е холът. И това не е само заради камерата. Той просто е просторен.
Друго интересно нещо, има монтиран такъв вентилатор, който раздухва топлия въздух през зимата и много по-бързо и по-качествено отоплява помещението. Тук имаме масичка също бутикова. Показваме кухнята от тук и ще покажем и камината. Ето така се вижда по-добре. Не знам дали казах, къщата е масивна, т.е. тя е построена от тухла, бетон, желязо, както си му е реда. Мебелите са от масив, както виждате, врати и всичко. Това е мастер бедрума. От тази спалня също се излиза на балкона и на барбекюто. Сега ще покажем малко по-подробно от другата страна. Имаме голям прозорец с осветление. Има си самостоятелна баня с тоалетна. Това е банята. Тя е с отделно прозорче. Луксозно изпълнена. Може би трябва да покажа ето така, за да се види как е направена банята. С голямо огледало. Имаме гардеробче двукрилно и огромен прозорец, който просто отлегнало положение на спалнята. Вижте, се вижда цялата Пирин планина. Сега ще отидем да разгледаме и другите стаи. Може би ето така ще види още веднъж кухнята по-добре от този ъгъл, излизайки от спалнята. Ето вижте колко добре е оборудвана. Ето така показваме хола с гледката. Може би след малко ще излезем още веднъж, ще го покажем. Тук имам още две спални и една обща баня за тях. Айде ще покажем първо банята, че директно влизаме в нея. Тя е с душ. С душ кабина отделена. Имаме мивка и огледало. Тя е обща и за двете стаи. Сега влизаме в другата спалня. Ето и нея. Е много интересно също разработена. Сега ще я покажем. Тя гледа към задния двор на къщата. Като тук също може да се паркира навсякъде. Има доста паркоместа. Може да се покрият, да си направите покрит навес. Този гардероб, може би от тук не се вижда много добре, също е бутиков. И той е донесен от Виена. Сега ще отидем в другата спалня, после ще излезем отпред на барбекюто. Тук се влиза пък в другата спалня. Ето така да покажем и нея. Тя също гледа към задната страна на къщата, към паркинга. От тук се минава и се завива за къщата. Тук също имаме голям двукрилен гардероб и голямо двойно легло. Ето така показвам. Таваните са доста високи, не знам дали се вижда от видеото. Но всичко е направено с вкус от масивно дърво и е много, доста качествено. Както виждате, показвам врати и всичко да се види в детайли. Но който дойде да посети къщата, може да се убеди сам за какво хубаво качество говорим. Ето, може би ще трябва да покажа ламината по този начин. Още веднъж кухнята. И сега ще излезем отвън. От тук също се излиза барбекю. Ето така. Имаме голяма маса. Ето така ще го покажа. И вече гледката от тук е уникална. Целият Пирин се вижда пред нас. Малко ще увелича. Това е терасата. Тя е доста голяма. Цялата е покрита, както виждате. И е много приятно. За повече информация ще оставя моите данни на линка под това видео.